Днес е велик ден. На този велик празник, когато Исус възкръсна. Възкръсна и българската свобода, защото тази свобода носи мир. Носи мир на всички народи по света, не само на българския. Защото в най-тежките моменти българският народ е доказал в историята, че той е подвигал духа на всички останали народи. Разбивал е империите, показвал им е, че не това е пътя за развитие на човечеството. Показвал им е, че братството, любовта, мира между народите. Не случайно и Дегол казва следното. Българите са основата на европейската цивилизация. Аз бих добавил. Българите са в основата на цялото духовно развитие на земята. Защото те са винаги в авангарда, там където трябва да се издигне духовността на всички народи. Защото някога българите са били винаги там, където е най-тежко. Винаги са били там, където братята са им били в тежко положение. Така че българите знаят какво значи свобода, знаят какво значи любов, знаят какво значи мир. И когато някой казват, че и нашите политици много добре знаят каква карта държат в Пентагона, че България да я няма до 2025 година, аз им казвам следното. Господа, така наречени политици, внимавайте от тук нататък какви стъпки ще предприемете, защото майка България е една, както е един и Бог. Майка България е Божия свят тук на земята. И ако вие предадете майка България, вие предавате и Бог на земята. И за вас няма да има прошка. Нито от Бог, нито от народ. Нито народите на света ще ви простят. Така че аз ви казвам следното. Сега е момента вие да изберете правилния път. Сега е момента вие да сте с народа си. С този Божи народ, който пожелава на този български дух да възкръсне. И тези свои братя, които в момента са в битка за отстояване на своя суверенитет, нашите братя руснаци, те първа ще покажат на кого и какво и как зимуват раците. Знаете как воюват руснаците? Те надават и пеля земя от своята земя. Защото ние сме братя, те знаят, че ние сме с тях. Нищо, че нашите кукли на конци, така наречени политици, в момента са срещу Русия. 95% от българският народ е с Русия. Всички сондажи го показват. 95% от българите не желаят война. Те искат мир. Защото ние носим тази сила, тази мощ в нас. И на никой няма да позволим да се подиграва с тази духовност. И пак повтарям, бъдете с българския си народ, защото той е Божи народ. Бъдете с Бог, защото този народ е с Бога. А нашите братя, по дух и по кръв, руснаците, в момента са в тежко положение. И ние ги подкрепяме като братя. И няма да ги дадем на никой. Thank you.